Я влезни в SMS там да видим кода, какъв е. Ама той го нямам, защото нямам тая функция, между другото. Как да нямаш? Нямам. Нямам я. Как? Ти лош клиент ли си? Я? Не. Да ти еба майката, бе, букук. На теб да ти да. Да не ми напресонават дъртата с фадромата, а? Да помета. Направо. Може би... Да закача да закача на тръбопоста, да бие 500 волта в газа влизане-излизане, а? Искаш ли? Може би... не, разбира се да ти... майката. Ти си тотално прости олигофрен, честно ти казвам. Значи... ти знаеш ли как майка ти празнува Свети Валентин, да те питам? Как? С дъртия букук с некролога на масата. Знаеш ли защо? Защото дъртия почина. Знаеш ли кой го уби? Аз. Знаеш ли? Да. Дъртия почина, аз го убих, да. Знаеш как такова моя приятел? Какво? Как моя приятел изчезна мигновено. Честно да ти кажа, това не ме е бе, принципно. Нали, в смисъл и твоите психически отклонения мен не ме интересуват, нали, каквито там са. Мен това не ме интересува, честно да ти кажа, нали. Да знаеш, да. Да, ще помета ли майка ти с фадромата или не? Не. Тогава дай кода. Нямам го. Как да го нямаш? Я махни този. Нямам го. Направо ти казвам, ще помета майка ти с фадромата. Или там бе то фризер, дето го виждаш, направо ще вграда в фризера да и произвеждаш ледени висулки. Зад мен, пред мен, отляво или отясно? С кой? С това, дето искаш, брат, ще вграда в фризера и ще произвеждаш ледени висулки. Да. Разбираш ли? Да. Ама ти си най-големия аутизъм, дето познавам, брат. Псувам го, той не псува. Интересно. Какво е това? Я дай кода. Я дай бързо кода. Нямам кода. Ще парата пак. Искам кода. Искам да дадеш кода. Ако не излезе, какво прави? Ако не излезе, майка ти остава за мен. Избирай, даваш кода или утре ще ходим на погребение на майка ти. Изпрати ли? Да. Какъв е кода? Имам и малкото покученце. Ама не можеш по-силно да псуваш, бе. Иди си плати интернета в палатката, бе. Букук. Палатката? Да, палатката ще дойда с фадромата и ще я помета тази палатка. Разбираш, и ще я срина направо. Не излиза, както това от майка ти не излиза никога, защото постоянно е вътре. Така е. Явно е. Да. Никога не излиза това от майка ти. Айде, искам да ме напсуваш сега. Кажи нещо. Напсувай ме, давай. Нещо да измисля. Да, бе, напсувай ме, бе. Какво? Абе, брат, защо ме не питаш? Напсувай ме. Ти псуваш, не аз. Дайте кажи нещо. Ще кажа... Кажи по-бързо, бе. Галфон. Ще да измисля, не мога, Windows ми заби, бе. Личи ти, той ти си забил един. Знам, защото съм най-бавния на света. Личи, да. Да, това си е вярно. Да, личи. Личи. Да. Защото... измисли ги. Измисли, казвай, давай. И малкото пръще да ти ега. Какво? Ама чувате ли го това, какво приказва? Какво? Малкото какво? Малкото пръще.
Пръстче, кое е малко пръстче? Кажи от всичките. Имам общо 20 пръста, 10 на краката и 10 на пръстите. Кое от всичките? На ръката. На ръката. На лявата или на дясната? На дясната. Не си платил да го направиш това действие. Да? Сигурен? Да, сигурен съм. Добре. Браво на тебе. Да, и е така викам на майка ти браво, като почне тук да ми танцува гола по прашки, да. Браво. Браво. Да, браво.